Кажи нещо за зрителите за Бога. Направи един ерел, бе, направи един ерел, бе. Айде, давай, давай. Живота, постоянно са миньончета. Дали мога още? Давай, давай. Филмар! Филмар! Пичуй. Така жега. Пичуй. Така жега. Пичуй. Така жега. Ще направо лошичко да ти стане. Стиляне, защо предлагаш наркотици на хората, бе? Ще е много яко. Не, пробвай, много яко. Ма какво е? Просто не вижда, пуши едната. Смъркайте и после през другата. Дай сега през другата. То тя ми запушена. Представа хубаво, смисъл. Превъртя ли играта? Не знам. Презареждането от биота е готово. Покупката е на лице. Енергето и пецата са на лице. И енергето и пецата са на лице! И настилям мазната баница. И така, в момента отиваме да правим една тренировка на механото. Дано тревата да не е изсъхнала като, не знам, всичко тук е изсъхнало вече. Само Андерсън. От тази жега. Направо много е зле работа. Никъде няма. Дори охлюба е съхнал. Та трева не става. Значи търсим си място за трикинг, ама... Гледай. Работа е много сериозна. Трябва да продължаваме да търсим на някъде. Не знаем какво действие ще предприемем. Кажи нещо за Бога. Кане. Волен съм. Здравейте. Любов! Намирам се на кучишката. Тревата е наполовина зелена, наполовина изсъхнала. Стиляне, някакъв коментар да добавиш? Дечката ми даде една микичка, братле. Да, Неделчо е там с микиците. Пецата прави любов с тревата. И сега може да поскачаме малко. Може и да завали другото, което е. Страхотни облаци. И така. Така, хора, тук е областта, в която скачаме, защото ей там имаше едно голямо стъкло. Сляне, къде стъклото е? Той го фърли. Да, скалпела, не е стъклото. Сега ще пробваме втори скут задно винт. Стъпа го първия, втория да много го стъпя отново. Снимам. Още едно стъкло. Чакай да го фокусирам. Чакай! Така. Дай го фокусирам само. Ей, това е. Гледайте какво става тук в България. Направо му да ти нарежи тук краката. Терминатор 7, така го намери. Добре го закува. Как да скачаме тук? Направо това е. Сега това ще е тъмнела. Не, дай мене. Зверска сила! Така? Така. Да. Моля, това чака, пичу. Ще ме изпустиш, бе! Много се лъзгаш, бе. Така. Така ми е така. Дой! Ей, Направо бицепс правиш. Да, мога малко бицепс. Пробай да ме дигнеш, да видиш колко по-силен. Тей и заключиш. Чуто се. Дай, пич! И то много по-лесно става. Направо. Едно! Защото падат целите ръце. Чакай! Пък е ако съм много с бицепс. Суплекс! Аз направо съм безтегловен. Като ме главам израз. Намирам се в Кауфланда, защото вънка вали брутален дъжд. Изцеляна ръси глупости. Някой каза, че какво е? Какво е? Някой каза, че какво е, че... Енергетата. Действал сам на жени. Кой действа на жени? Тук пак цензура слагаме. Аз съм чул, че... Много им Добре, поне ни вали, бе. Излизаме. Ей, толкова е задушно, че направо няма проблем.
Няма проблем. Направо тази светлина тук ме разтопи. Как сте, момчета? Уникално, зле! Уникално! Супер е! Що не фокусирай? Фокусирай. Що? Имате ли мокра кърпичка? Стиляне! Педерас. Чакай, не е така. Има още малко да направим.